Какво реши днес изпълкома? Запазва ли се формата на първенството? А не, сега президента ще даде пресконференция, така че да, запазва се, но най-добре ще обясни господин Михайлов. Все пак и вашия коментар, всички се вълнуват около това, което се случи вчера в Лудогорец. Нов треньор, бразилец, защо се стигна до тази смяна? Вашия коментар. Вижте, той не е нов треньор, той е главен менеджер. При всички положения в екипа му ще има български треньори или български треньори. Въпрос е да видим кои ще бъдат те. А защо стигна до разделата с Димитър Димитров? Различие имаше ли? Ами вижте, това е тема, която ще я коментирам на следващите дни. Не искам да говоря в момента. Не ми е това в момента. Благодаря ви.